След като майор Димчо намери космическото чудо куче Никиш, за астронавтите от съзвездието Стрелец нямаше друга цел в живота, освен пътешествията към Марс и другите звезди и мъглявини. Първа стъпка към звездните рейсове беше изпращането в космоса на Никиш. И те се впуснаха в енергична подготовка и продължителни тренировки. Учиха се да преодоляват планетарното виене на свят, да се движат в състояние на безтегловност, да скачат с парашути. Докато един ден Димчо сам стана жертва на собствената си безразсъдна смелост. Ала макар и ранен, той не прекрати експериментите. Атомокарбидните двигатели се оказаха в пълна изправност и ракетата Пегас можеше да отлети към Марс, носейки на борда си кучето чудо Никиш. По това време динамичните, водени от Сашо Кобалтовия юмрук, бяха образували циркова трупа. Беше великолепна. И не напразно астронавтката Фани им завиждаше, защото освен желанието си да лети към звездите, тя таеше в сърцето си мечтата да стане певица и актриса.
И може би всичко щеше да завърши мирно и тихо, ако динамичните не бяха решили да снабдят цирка си с дресирани животни. И тогава дойде вестта, че астронавтите се готвят да пратят на Марс Никиш. За динамичните тази новина бе сигнал за нападение. Това куче трябваше да бъде тяхно. Битката бе неравна и жестока. Изненадани, астронавтите не можаха да дадат сериозен отпор. В битката се намеси Леля Гица, Никиш и много деца. В действие обаче се включиха и атомокарбидните мотори. Страшен взрив разтърси квартала. Схватката ненадейно свърши. Динамичните напуснаха бойното поле, не по-малко опустошени от победените астронавти. Но кучето чудо Никиш беше в ръцете им. От този ден космическото куче ставаше дресирано цирково животно. От този ден в нашата махала пламнаха онези страхотни събития, за които ще разберете във втората серия. Защото астронавтите от съзвездието Стрелец не се примириха с поражението. Те продължиха борбата. Ами сега? Абе, ракетата е лесна работа. Ще си я конструираме пак. Само, че как да си вземем обратно Никиш? Ще бъде или няма да бъде? Там е въпросът. Как да си го вземем, а? С война! С война! Да ги нападнем още днес! И да си вземем Никиш! А как ще ги нападнем? Без предупреждение ли? А те предупредиха ли ни? А? Да, ама те са агресори. Знаете ли какво? Хайде да им изпратим ултиматум. А? Верно, бе. Как не се сетихме по-рано? Ултиматум. Само, че трябва да го изпратим по куриер. Точно така. Кой иска да стане таен куриер? Трябва да отиде най-смелият. Ама аз не мога. Аз съм ранен. Вижте какво, в всички шпионски филми тайните куриери са жени. Рони, пиши. Ултиматум.
Зрители, следва най-интересния номер от нашата програма. Чудото куче на 20 век. Кучето, което разбира човешки език. Смята до 12 и лети с ракета до Марс. Никиш! Никиш! Олей! Никиш! Така. Браво, браво, браво! Ела насам! Браво! Никиш, Никиш, Никиш! Никиш, Никиш, Никиш! Внимание! Диверсанти! Блокира изхода! Пазете кучето! Ти какво правиш тук? Значи ти си диверсантка. Дошла си да ни откраднеш Никиш. Така ли е? Не, аз не съм диверсант. Аз съм таен куриер. А това ми пращат астронавтите. Какво е това? Това е ултиматум. Ултиматум? Кънчо, бързо пази пленницата. А останалите да дойдат с мен. Ултиматум. Съзвездието Стрелец има честта да поднесе на отряда на динамичните своите най-добри чувства. Бандитите Ние не сме бандитите. На 27-ми този месец ние за малко не изпратихме кучето Никиш на Марс. Но вие без да ни предупредите, ни нападнахте, разрушихте нашата ракета, откраднахте опитното куче. След което позорно и стратегически избягахте. Не е вярно? Лъжа! За да ви спасим от една страшна ракетна война. Ние ви предлагаме да предадете веднага кучето на куриера Фани. Да платите репарации 4 лева и 10 стотинки. Най-късно до началото на учебната година. Да. Да поискате извинение чрез народен звезден глас. Ние ги биеме по извинение. Ако не се съгласите, ще ви обявим 100 годишна война. 100 годишна война? Съзвездието Стрелец. Абе, хубав ултиматум да са написали те, ама дето си искат кучето. Ще им го дадем на куковолято. Точно така. На кукова, ама ако ни обявят 100 годишна война? Бъстите, комисарка. И 1000 годишна война да ни обявят, пак ще ги напредашим както преди. Да, ама те имат крилати ракети. Чудо голямо. Ще си направим и ние. Като написали един ултиматумта. Слушай, яла насам. Да кажеш на уния завени астронавти, дето са те изпратили, че никакво куче няма да им дадем. То е законна военна плячка. И никакви пари. Ясно ли е? Хайде, сега се умите от тук. И ако още един път припариш, така ще те натупаме. Разбрали? Ние пак ще си вземем Никиш, защото си е наш. И защото имаме водопроводна бомба и хвърчащи ракети. Годишната война трябва да бъде светкавична и да не трябва повече от 2-3 дни. Аз отивам на пионерски лагер и не мога да чакам 100 години, докато трябва войната. Да си имахме няколко неутрални бомби. Щяхме да си запазим и цирка цял. Ама си нямаме. Нямаме си. Затова най-добре е да започнем с студена война.
е тази студена война, бе? Студена война значи хем да се бием и хем да не се бием. Така не може. Може. Не. Да. 100 пъти не. 1000 пъти да. 1 милион пъти не. Айде, стига, бе! Чел съм в една статия, че може. Това става така. Ще им правим пропаганда. Ще им пращаме позиви и диверсанти. Те ще се изплашат. И като ги нападнем с гореща война, ще се предадат без бой. Това не е честно. Честно е. Не. Да. Не. Стига. Ако можем да свършим 100-годишната война по-рано, ще бъде добре. Но само честно. Нали? Да. А ще се приготвим ли за 1-2 дена бойни ракети? Да. И водопроводни бомби? Да. И хвърчащи ракети? Да. И неутрални бомби? Да. И апарати за зелени приспивателни лъчи? Да. И една кисия прах за кихане? Да. Но без гореща война? Да. Искате ли? Искаме. Уж е куче като куче, ала, свикна важен учен. То до 10 вече смята по въже или по клон, 100 пъти за тишком, през глава, през глава, през глава. Куче като куче, ала, сякаш щом получи, зад кулисите се прибира. Седяхме ни два на чашка чай. И не продума ни една дума. Какво става тук? Хулигани! С хулигани такива! Разбойници за сраковници! Престъпници! Няма ли кой да озапти тези гамени тука? Няма ли кой да ги стресне?